Ботев и Залевски. Да, за Ботев и Залевски. Значи, вижте, понеже повечето хора искат всеки един да мисли като другите хора. Ботев и Левски са национални герои. Това са хора, които заслужават огромно уважение. Не мисля, че сега не познавам хората в залата, но може би са пръсте на едната ръка, които биха направили това, което тези хора са направили. И аз не мога да се сложа близо въобще до тях. Аз лично, което съм казал за Ботев и Залевски, че всъщност предпочитам целта ми да е високо. Това нашите светила да бъдат цар Симеон, нали, човек, който е велик, цар Калоян, Тервел, Аспарух, хора, които са имали огромно мислене. Тези хора са достойни за уважение, но те, ако са пътеводната светлина на българския народ, това, което ще стане, ние ще остане винаги хайдути. Сега, хайдутина излиза, гърми, смеле, умира и няма крайен ефект. Аз искам да има крайен ефект. Това е моето виждане, разбирате ли? И сега, когато това е моето виждане, не е задължително то да е еднакво с другите хора.